Проектът е наречен Инвестиция в здравето и благоденствието на децата в българо-гръцкия регион. Партньор на българската община Белица от гръцка страна е регионът на Източна Македония и Тракия. Сред поставените пред проекта задачи е да се противодейства на затлъстяването при децата и да се подобри здравния статус на младежите в трансграничния регион. В рамките му са проведени редица спортни турнири между деца от двата региона, както и информационни кампании за ползата от здравословното хранене и активния начин на живот. Сред важните неща от дейностите, включени в него, е и изграждането на нова многофункционална спортна зала в село Краище. Проектът започна преди година и много се радвам, че от българска страна нашите сътрудници успяха да построят тази спортна зала, която ще се използва за спортните дейности в този район и за децата. Мисля, че проектът мина много добре. Справихме се двете страни, бих казал, отлично. Поляризирането на спорта се направи идеално. Както виждате, текат и спортните състезания между двете страни. Гръцка страна отбори и отбори от община Белица. Направихме обучение във връзка с правилното хранене на подрастващото население. Представители на партньорите по проекта връчиха грамоти и медали на отборите от България и Гърция, състезавали се в футболен и волейболен турнир, които се проведоха в новата зала. Харесва ли ви залата? Да, харесва ми, защото това е възможност за спортно развитие на децата на Краище и това е много добре, тъй като в днешно време спортът е много важно за здравето на хората, тъй като и в България статистиките показват, че много деца са заболели от затлъстяване. Това е един от начините за преборяването с тази болест. На тази зала се радват не само младежите, а цялото население в общината, защото ние досега не сме имали место, където да може да се спортува. Особено училищата са имали сериозен проблем. Над залата, както виждате, се намира и училището в село Краище. До сега тези деца са играли шах и дама през зимния период и хора са играли по час по физическо. Сега ще имат възможност да упражняват всички спортове, които те харесват, независимо от сезона, в който се намираме. Така че тази зала е гордост за цялата община. След приключването на спортните турнири в дух на добросъседство, участниците от българска и от гръцка страна завъртяха кръшни хора. Целта ни беше да имаме сътрудничество не само в тази област, а въобще да имаме по-добри връзки между двата народа. Нашата цел е да не се спира само с този проект, а връзките между двете общини да продължат да се развиват и в областта на културата, образованието, търговската сфера. Основното е, че двата народа след много години са много близко. Има страхотно сътрудничество между двете страни, а младежи от Гърция и България общуват. И това е много важно за бъдещето ни развитие и сътрудничество. Областният управител на Драма разказа, че е роден в село Левкоя до град Неврокопи и си спомня за съществуването на границата и невъзможността дълги години единият народ да общува с другия. Радвам се, че тази граница вече не съществува и можем да контактуваме и да развиваме нашите добросъседски отношения, каза още Янис Ксантопулос.